това Записки РД 92001164 от групата на местна коалиция Възраждане Има такъв народ относно предприемане на спешни мерки по укрепване на свлачище в общински имот с идентификатор 03928.510.86 граничи с частен имот с идентификатор 03928.509.184, находящи се в град Берковица. Решение. На основание член 21 алинея 1.6.8 и .23 и алинея 2 от ЗМСМА във връзка с член 17 алинея 1, точка 1 и точка 11, Общински съвет Берковица възлага на кмета на община Берковица да предприеме спешни мерки по укрепване на свлачище в поземен имот с идентификатор 03928.510.86 общинска публична собственост, граничещи с поземен имот с идентификатор 03928.509.184, собственост на Роша Кирилов Алексиев, находящ се на улица Рила номер 11, град Берковица. Второ, на основание член 21 алинея 1, точка 6, точка 8 и точка 23 и алинея 2 от ЗМСМА във връзка с член 17 алинея 1, точка 1 и точка 11 от ЗМСМА с писмо с изходящ номер така от 19.11.2025 година на кмета на община Берковица предприема така. Общински съвет Берковица предлага на кмета на община Берковица да сключи в инвестиционната програма на капиталови разходи на община Берковица за 2026 година обект с наименование проектиране и СМР по изграждане и укрепване съоръжение, подпорна стена и приблизителна дължина около 50 метра по границата на нерегламентирана място от част от улица Люлик, граничен с поземен имот 031028.510.184 по кадастралната карта и кадастралните регистри на град Берковица. Трето, на основание член 21 алинея 1, точка 23 алинея 2 от ЗМСМА във връзка с член 17 алинея 1, точка 1 и точка 11 от ЗМСМА и писмо от 19.11.2025 година на кмета на община Берковица, Общински съвет Берковица предлага на кмета на община Берковица подаде към Министерството на регионалното развитие и благоустройството информация за установено свлачище, като изготви искане за финансиране на укрепването му със средства от държавния бюджет за 2026 година. При последваща актуализация на бюджета с цел включване към инвестиционната програма на общински проекти, финансиран от държавния бюджет за 2026 година, в случай, че не бъдат изпратени своевременно належащите документи с искане за финансиране по реда на раздел 3 неотложни възстановителни работи от правилника за организацията и дейността на Междуведомствената комисия за възстановяване и подпомагане към Министерския съвет. Това, колеги, някой против, има ли депутата? Аз ако мога да кажа нещо като вносител, позволите, благодаря. Добър ден на всички. Критична е ситуацията, каквото е заключението на комисията, която е била назначена с заповед на кмета на община Берковица и е огледала терена. Действително свлачищните процеси прогресират. Това нещо вече от ранна пролет се развива. Дълга е кореспонденцията между общината и засегнатите хора. Изискали сме информация от Междуведомствената комисия и всъщност това е обезпокоителното, че до този момент общината не е поискала финансиране за укрепване на въпросното свлачище. Така че за това е докладът, за това сме предприели това нещо като действие. Вариантите, както изчете и господин Йоцов, са два: или да се поиска, както е обичайният път от Междуведомствената комисия към МВР за подпомагане в такива ситуации при бедствия и аварии. Другия вариант е, както доста общини в България практикуват, залагат го като капиталов разход. Това са двата механизма, чрез които може да се иска финансиране. На всички е ясно, че общината няма как да си го позволи собствени приходи, никой не е и говорил за подобно нещо, но това, което на този етап може да се случи и е неотложно да се случи, е общината по един от двата варианта да се предприемат действия и да се задвижи този въпрос, да се проектира и да се поискат пари, защото в противен случай
не се знае кога може да е следващия поромен дъжд, а може и да няма дъжд. Пак казвам, след като се отключил един такъв процес, той си действа. Това е, благодаря. Това е, колеги. Кой е за? Пет за. Давай. Какво нямаш да стоим? Докато дойде до... Здравейте! Комисията по бюджет има кворум, за разлика от Комисията по икономика, и затова можем да започнем. Докладна РД 92001153 от Радослав Найденов, кмет на община Берковица, относно издаване на запис на заповед от община Берковица в полза на Държавен фонд за земеделие за обезпечаващо авансово плащане по административен договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по проект рехабилитация и реконструкция на улица Георги Димитров и улица Любен Каравелов в село Боровци и улица Илия Генов в село Зафир, община Берковица, както и тротуари и съоръжени принадлежности към тях. Решението поради допусната очевидна фактическа грешка при изписване на името на проекта в решението и в приложения проект на запис на заповед отменя свое решение номер 662 от протокол номер 33 от 31.10.25 година. Да направим кворум и на нас. И упълномощава кмета на община Берковица Радослав Найденов да подпише запис на заповед без протест и без разноски платиман за предявяване в полза на Държавен фонд земеделие в размер на 4349 лева и 90 стотинки за обезпечаване на 100% от заявения размер на авансово плащане за ДДС за проектиране и подготовка на проекта по административния договор за рехабилитация и реконструкция на улица Георги Димитров, Любен Каравелов в село Боровци и улица Илия Генов в село Зафир, община Берковица, и тротуарите и съоръженията. И точка 3. Възлагане на кмета на община Берковица да подготви необходимите документи за получаване на авансово плащане на ДДС по предоставянето от договора за предфонд земеделие. Нещо, колеги, имате ли? Много платено. Решихме да започнем с комисията по бюджет, защото ако нямате, който е съгласен от комисията по бюджет, може да гласува за. 4. Заедно гласувате. Заедно ще гласува. Да, заедно гласувате. Да извявам се. Който е съгласен, добре да го прегласувам, защото трябва да се прегласува. Който е съгласен, моля да гласува. За. 6 за. Това са допълнителни, които са запитакаме. 92001154 от Радослав Найденов, кмет на община Берковица, относно издаване на запис на заповед от община Берковица в полза на Държавен фонд земеделие, обезпечаваща авансово плащане по договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по проект рехабилитация и реконструкция на улица Георги Димитров, улица Любен Каравел в село Боровци и улица Илия Генов в село Зафир, община Берковица, както и тротуари и съоръжения и принадлежности към тях. Решението точка 1. Поради допусната очевидна фактическа грешка при изписване на името на проекта в решението и в приложения проект на запис на заповед отменя свое решение номер 663 от протокол номер 33 от 31.10.25 година. Точка 2. Упълномощаваме кмета на община Берковица Радослав Найденов да подпише запис на заповед без протести и без разноски платима в полза на Държавен фонд земеделие в размер на 21 749 лева и 50 стотинки за обезпечаване на 100% от заявения размер на авансово плащане
за проектиране и подготовка на проект по административен договор за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ по проект за рехабилитация и реконструкция на улица Георги Димитров, улица Любен Карвел в село Боровци и улица Илия Генов в село Замфира, община Берковица и тротуари и съоръжения и принадлежности към тях, включен между община Берковица, Държавен фонд земеделие. И точка 3. Възлагане на кмета на община Берковица да подготви необходимите документи за получаване на авансовото плащане и да ги предостави през Държавен фонд земеделие. Нямате нищо, колеги, който е съгласен, може да гласува. 6 за. Докладна ФД 92001155 от Радослав Найденов, кмет на община Берковица, относно корекция на капиталови разходи от инвестиционната програма на община Берковица. Решението промени приятата инвестиционна програма, както следва. В функция образование, параграф 52, придобиване на дълготрайни материални активи. Първо, климатици, детска градина Марина. Било 5400 лева, намаляме ги с 400 лева и стават 5000 лева. Второ, лаптоп, детска градина Марина. Било 0 лева, става 799 лева. И трето, интерактивен пост един брой за център Христо Ботев, Берковица, било 0 лева, става 14 000 лева. В функция социално осигуряване, в параграф 5200, врати 3 броя дневен център за деца и младежи с увреждания Берковица, било 0 лева, става 7200 лева. И в функция икономически дейности и услуги, параграф 5200, система за интелигентно събиране, надграждане Берковица, било 0 лева, става 107 460 лева. В параграф 5200 придобиване на недълготрайни материални активи имаме един брой виртуален общински асистент за 58 000 лева, било 0 лева, и сървър и 2 броя, било 0 лева, става 14 403 лева. В функция здравеопазване, параграф 5500 в трансфери, капиталови трансфери. Първо, изготвяне на комплексен проект за инвестиционна инициатива за обект, технически проект на обект на отложени аварийни възстановителни работи за укрепване на подпорна стена на река Берковска, засягаща част от имота на Гробищен парк и имот на река Берковица, община Берковица, било 21 000 лева, минус става 0 лева. Второ, изготвяне на инвестиционен проект в фаза работене и упражняване на авторски надзор по време на строителството за обекта реконструкция на пътна настилка на улица Иван Вазов, село Бързия, община Берковица, било 4200 лева, става 0 лева. Трето, обособяване на площадки за контролирано съхранение, контрол на достъп и видеонаблюдение за сметосъбиране в жилищен комплекси на територията на град Берковица, било 122 595 лева, намаляме ги с минус 63 195 лева или стават 59 400 лева. Четвърто, изготвяне на инвестиционен проект в фаза работен проект на обект реконструкция на водопроводна мрежа на част от улица Рила, град Берковица, било 23 334 лева, става 0 лева съответно. И пето, изготвяне на инвестиционен проект в фаза работен за обект реконструкция и изграждане на ВиК мрежа и рехабилитация на улица Кирил и Методий, град Берковица, било 10 846 лева, става минус 10 846 лева или става 0 лева. И пето, камера за скорост за 35 760 лева. Средствата в размер на 399 лева за един брой лаптоп се прехвърлят от параграф 1000 издръжка от бюджета на 25-та година за детска градина Марина Берковица. Средствата в размер на 14 000 лева за интерактивен под се прехвърлят от параграф 0100 заплати от бюджета на центъра Христо Ботев за 25-та година. Средствата в размер на 7200 лева се прехвърлят от параграф 1000 от издръжката от бюджета за 25-та година на дневен център за деца и младежи с увреждания град Берковица. Средствата в размер на 107 460 за система за интелигентно събиране и прехвърляне от средствата се прехвърлят от средствата от преходен остатък от 24-та година, заложени в бюджет 25-та година в дейност 589, параграф 10.15, 7460 лева и параграф 10.30, 100 000 лева от бюджета за 25 година община Берковица.
Нещо, колеги, имате ли към администрацията? Аз, виртуалният общински асистент, може да ми го поясните и сървърите най-вероятно са да работи този виртуален асистент? Не, сървърите са за програмите, за местни данъци и такси, за Матео са единия за Аксера са един. А виртуалният асистент е един вид, той ще бъде като телевизор и като идват граждани, да ги насочва на къде, какви документи той си дава, искам удостоверение за наследници, те му казват какво трябва да направи и къде да бъде. Добре. Кои сте съгласни, колеги, с така предложение? 6 за. Докладна запис КРД 92001164 от групата на местна коалиция Възраждане има такъв народ в Общински съвет Берковица относно предприемане на спешни мерки по укрепване на свлачища в общински имот с идентификатор 03928.510.86, граничещ с частен имот с идентификатор 03928.510.184, находящ се в град Берковица. Това е във връзка с сигнал на едно семейство. Запознати ли сте да изчитам целия? Да, ще изчиташ. Благодаря. Става въпрос за имота е частен, който е засегнат, но той е засегнат, защото се свлича всъщност общински имот и повлича две къщи. Вече има пукнатини по тях. Положението наистина е критично, така са се изразили. Такова е заключението на комисията, която е била назначена с заповед на кмета на община Берковица. Уведомена е комисията по бедствия и аварии към Министерството на МВР, когато е сигнализирана всъщност общината, но след това общината не е поискала финансиране, т.е. не са били предприети мерки за проектиране, с което да се иска финансиране за укрепване на въпросното свлачище. Изискали сме информация, разбира се, от бедствия и аварии, за да сме сигурни, че не е искано такова и заради това си позволяваме да вкараме настоящия материал. Ясно е, че общината няма собствени средства да финансира подобно укрепване, но за това са и възможностите, които сме описали в решението. Едната е бедствия и аварии комисията, другото е като капиталов разход, както са се възползвали други общини в Република България. Къщата, основната, в която живее семейството, вече има пукнатина, а другата къща, която е в въпросния имот, почти се е сцепила на две. И това е общо взето. Бил съм там на място. Благодаря. Те вече тук са нещо. Те иска ли нещо да вземем отношение? Също ме интересува има ли комисия да се направи проект. Да сме коректни. Първо, междуведомствената комисия, господин Панталев, е за имоти публична държавна и публична общинска собственост. Нали сме чисто коректни. За жилища се отпуска помощ, само възстановителна помощ, не за укрепване, а възстановителна помощ при единствено законно построено жилище. За частни имоти друга помощ не се отпуска. Всички знаете, че има свлачище и на село Слатина, което му откъсна и доста населени места, което е приоритет на община Берковица. Така че към комисията ние ще приоритизираме нещата и ще правим от това, което засегне по най-голям брой население. А там говорим за общински имот номер 86 по кадастър, който е нереализиран с стопански път. Благодаря. Така ли, ние не говорим за укрепване на частен имот, говорим, че се свлича общински. Свлачището в частния имот не се свлича. Нещо, геодезист се ходил и като се постави гората, границата вече е отцепена и отива към общинския имот. В смисъл, ако не се свлича общински имот, той няма да повлече частни имоти. Дали са засегнати 4 човека или 40, всички са граждани на общината и аз не виждам причина да се делят. Наистина трябва да се приоритизира и да се тръгне там, дето е по-населено, но това не е причина да не се проектира и да не се искат пари. Държавата, ако ви даде парите, нищо не пречи да бъде изпълнен подобен проект. Но ние няма как да знаем дали ще се финансира подобно нещо или не, ако не предприеме стъпки да се поиска вид финансиране. Нещо?
Аз не разбрах, честно казано, какво ще се предприеме. Ние как ще гласуваме разходи за един частен имот? Съгласни ли сте? Да влезат в капиталовата програма на общината? Аз не съм съгласен. Частен. Включително и това, което гледах от твоето клипче, не мога да го разбера точно както идва. Затова питам ли комисия? Има комисия, има и протокол. Има засегнат участък от 70 метра, който е общински. Не говорим за тук за частен имот, говорим за общински имот. Има протокол, може да си го изискате да го прочете. Има протокол, описано е, че положението е критично и е уведомена комисията по бедствия и аварии, но не говорим за частен имот. Частен имот е в съседство, личи се общинския имот. Тук е абсолютно идентична ситуацията с къщата, която е срещу лесотехническата гимназия, в която живее Христина, и се изградиха подпорни стени и от тази страна към реката, и от тази страна към улица Калето и Рио. Тук е абсолютно идентична ситуацията. И в тази къща живеят двама човека. Преди няколко години, то беше обвързано с по-голям проект, който включва и други подпорни стени. Но положението е идентично. Абсолютно идентично. 2014 година на ЛПГ-то знаете, че паднаха панелите при първото наводнение сериозно и там е градено върху имоти публична общинска собственост, които са на граница на реката, плюс подпорните отдолу, което изобщо е идентично положение. Благодаря. Все пак съм участвал тогава. Точно за това казвам, че не може да се... Пречи ли нещо това да се напълни? Това е дересна работа, вече по принцип трябва да улица. Това ще напълни тази със строителни отпадъци и такива неща, които свлачище, как ще го укрепиш? В смисъл... Тук говорим за свлачище в частен имот. Какво е решението на Министерството? Да, какво предлага общината? Ние знаем какво предлага. Ще предлагате ли нещо? Това решение, то е тяхното, Значи има техно предложение. А вие имате ли ваша идея как да се излезе от Аз казах, че ще приоритизирам обектите спрямо това, което е най-важно на общината. Пак казах. И ще приоритизирате Слатина. А след това на този обект ще се обърнем внимание. Това питаме. Защото, някакси, ако сега гласуваме против, какво означава, тези хора се спасяват сами. Те някои вече в града се спасиха сами, оправят се сами, ама това поредната къща ли ще бъде, която трябва сами да си търсят решение? Кои къщи? Там говорим за два имота, предвидно има и други къщи, които са в селскостопанска територия. Малко сме коректни. Добре, дори да е така, питаме, имате ли решение? Ние не казваме, че вие не сте коректни, питаме, давате ли вие друго вид решение? Това питаме. Добре. И какво според вас като община и като градоначалник, вие какво смятате, че добре сте направи? Това питаме. Че първо да направя Слатина, господин. И след това? Това преценявам. Ще разпределя времето, усилията на това, което е различно да направя. За да не върви така, нямаме решение. Също ми е много трудно да кажа също. По-скоро, както отпускаме пари да се носят едни хора в Бързия до линейката, по-скоро не бихме ли могли да предложим господин Найденов някаква сума да дадем на това семейство и те сами да си направят дали трябва подпорна стена или да попълнат земята или... Или си помогне с техника, примерно също с нещо. Техника БКС разполага, но те имат, БКС имат определен бюджет, който го гласуваме всички ние. На всички е ясно, че няма да мине през междуведомствената комисия, забравяме. На всички ни е ясно през всичките бедствия, които бяха, че имаше и много дарения и много организации, които помагаха, за да не може да говорим, че всеки се е справял сам. Ако наистина е частен имот и ако наистина живеят само двама човека, по-скоро да вървим на варианта някаква определена сума да им гласуваме. Ако може, техници на общината да вземат да направят някаква количествена сметка, нещо да излеземе от ситуацията, да им помогнем в този случай. Аз първо на територията на общината геолози, които могат да кажат какво ще свърши работа, не знаем. Това без да се изкопаят чуфове, да се види какви са пластовете. Може да намерите. Може да намериме, но пак говорим за след това да се отпусне възстановителна помощ за частен имот, което не е невъзможно, съвсем друго нещо. Но пак трябва първо компетентни хора да видят какво е естеството, дали има ерозионни процеси, на какво се дължат и тогава да се пристъпи. Добре, по-скоро да не оставаме така без решение или да гласуваме против техно решение, по-добре да вземем решение да ви възложим на вас да потърсите на територията на България, да дойде да излезе с някакво становище и на декемвристската сесия. Това е друго предложение. Да ни се представя. То вие трябваше да ни го съвсем. Значи това не е предложение. Може да взема думата.
Значи аз съм, понеже, тъй като аз съм бил там на място, нали, и такива временни решения почти невъзможно да се изпълнят, доколкото разбрах и Йоцов е ходил там. Там се става дума за водосборен участък на целия бир, където върви много вода и каквото я се направи временно, ще бъде от ден до пладне. Тук си говорим за обект. Кардинално трябва. Точно говорим за обект, който действително си говорим за сериозно укрепване. И нека наистина сме коректни, доколкото знам, кмета не е бил на място, освен ако не е бил тази сутрин. Имота, който се отцепва, е общински. Да представим да говорим за частен имот. Имотът, който ще пострада, ще бъде частният и той вече е на път да се случи. Граничи с два имота. Да, горният имот, който вече се е свлякал много, е частен, но долният имот, който е в края на рила, е общински. И не знам, защо трябва да се първат такива сега спекулации да се говори за общински имот, като говорим за частен. И сега да вземем един геодезист. Те са си го направили хората за своя сметка, да са сигурни, нали, преди да ви пишат писмата, още нали, от май месец имате кореспонденции, че става дума за общински. Нали, никой няма да тръгне да иска да му укрепват личния собствен имот, ако няма нищо общо общината. Така че това е. Самият частен имот изчезва от свлачището. Изчезва, отива към общинския. Отива към дерето. Извинявам се, аз в принцип смятам, че това е изключително голям водосбор. За Бояцелост. И в никакъв случай не съм убеден, че технически има техническо решение за укрепване, а по-скоро за отвеждане на водата, отколкото да се... Дори да е така, нали? Такова решение имаше на последното бедствие и то се взе горе до Мрамор. Точно така, за премахване на водосбора. Там не е такъв водосбор. Там са започни води. И сега няма да има много водосбор, защото се надяваме да има снег. Той водосбор, там един и също, той водосбора не се променя. От целия водосбор, От някога Шалин дол. Това е точно Шалин дол, дула на Шалин дол. Самото място. Нали разбирате, че застрояването там е променило много сериозно водосбора. Тук не става дума за нерви, а става дума да се търси решение. Аз не съм убеден, че така предложеното е най-добро. Защото дай по-добро време, смисъл, имаш там една предварително, затова сме събрали комисия, дай по-добро предложение, след като считаш, че тук има по-добро. Имаше предложение, което... Моето мнение е, сега ще се въздържа, обаче до сесията, ако не се измисли нещо, ще го подкрепя, честно казвам, защото така да ги оставим не е добре. Ако се измисли някаква алтернатива, която хем да е възможна за общината, хем нали, да се помогне по някакъв начин от тези хора, до тогава да му се измисли. Общината трябва да поиска пари от държавата и тогава вече, нали, това е работата на общината, да изготви проект и да събере съответно документи и да поиска пари от държавата, дали ще е като капиталов или междуведомствен. Ако не става междуведомствен, въпреки че не е сигурно, това няма стане. Ще стане като капиталов. Чакайте малко, нали? Преди малко гласувахме една докладна за капиталови разходи. Да. Значи, за да тръгнат да прави общината проекта, нали, трябва да сме ги заложили в капиталови. Това става, че ние говорим тук за актуализация на бюджета, евентуално, но да трябва да има някакви действия. На капиталовата програма, на бюджета надали. И трябва да кажем откъде да вземем пари. Без... То не се знае колко пари. Следващия момент ще дойдат след нас съветници на тази маса, които ще кажат, вие харчите общински пари, за да правите проекти на едно семейство. На хора, на които не трябва да се правят проекти. Защото това не е от населението. В смисъл е обществено. Нали? В смисъл не е семейството на общината, да си укрепва собствен имот. Не знам, господин Найдов, общински ли имот или не общински имот? Значи, но имот 86 е нереализиран селскостопански имот. Ама това е горния имот. Ама е общински. Не на това семейство. Горния имот. Те са това Който съседни. не е реализиран. Долния улица. Долния не е реализирана улица, който е бил. Долния улица. Да. И горните са земеделски. Така не, ама проблемът е от общинския. Земеделски имот трябва да се преотреди да правите строителство на господин Тосарев. Добре, вие сте запознати от май месец. Значи, преотреждането, но ако не сте запознати, ще го обясним колко време стават, много ясно. С улица Рила ще ви обясним, че от тук 8 месеца не сме успели да преотредиме. Въпросът е, че ако седим и си говорим, сигурно нищо няма да се случи. А ако има някакво желание, поне е толкова нещо да се случи, от общината се изискват действия, които трябва да се предприемат в един момент.
които са на база приоритети и на база най-голям брой засегнато население. Така да е, ама не ви пречи колко е, независимо какъв е броя на засегнатите. Аз съм тук да работим, а не Вие искате парите от държавата, ако не ги дадат, поне ги искайте. Знаете ли колко поискания имаме, включително госпожа Карман от 23-та година и цялата държава иска пари. Тази година има от 2 комисии. Последната комисия, господин Панталеев, са дали само едно населено място на територията на област Монтана. То преди да стигнем до комисията, първо стигаме до областния управител. Говорете с областния управител да го питате, ще подкрепи ли становище? Говорено е с областния управител и по принцип даже има и писмо от него. Ще има подкрепа, ще има подкрепа. Без да няма подкрепа, няма входиране в комисията. Така че той трябва да резолира, че е съгласен. Не резолира, има писмо негово, той изпраща документите в комисията, че подкрепя предложението за община. След проверка на експертите тук. Да. Ама те не правят, областна администрация не прави такива проверки. Ама вие изобщо не познавате процеса да го кажете това нещо. Аз не претендирам, че съм експерт. Тогава не го говорете такива неща, защото значи аз говоря, проверявам запознат с цялата преписка. Тогава там няма да се направи Казваме на гражданите, ние няма да ви помогнем. Други пада още ние на нея няма да помогнем. Не на нея, нали има общински имот, дали е реализиран или не, нали е общински. Те да идат да си работят там и да си купаят, после законно да ги обявят. Нека да вземем решение, в което другия месец да има становище на геодезист. И може пак да ще точно ако вземе решение за становище от комисия. Кой ще ги компензира за това нещо? Ако им ще имота, защо? Ще ги обещи държавата. Някой ме позволи там да строят, това не е незаконна къща. Моето предложение на този етап да гласуваме това, което са внесли групата на Възраждане, а за петък да се защото ние каквото и решение да вземем, след това трябва да гласуваме. За петък, в петъка да оформим решение, което е да... Вие за декемврийската сесия няма ли може да ни внесете становище на геодезист или не? Геолог? Какво е необходимо? Пламен Захариев би могъл да ви помогне с такъв експерт от страната. Ще се опитам, но пак там процесът не е толкова ясен за мен. Ще се опитам да ви И поне ако има го това становище, бихме могли да от капиталата да си погледнете някаква сума да им дадем. Ако остава от помощите, ако остава от... Пак да кажа, че нали, с ваше съгласие, че ако януари както върват нещата и не се отпуска възстановителна помощ от Междуведомствената комисия, ще се опитаме да си финансираме проекта за Слатина, за свлачището, защото е важен и засега няколко населени места. Ама, нали, не смятате, че ние ще искаме да финансираме целият разход на това семейство. Не смятам. Не смятам. Да бъдем и разумни. Аз казах, че се опитам да се изясни процеса там по свлачището и къде е. Да, сме наясно какво положение. Добре, да преминем. Би ли могло да се направи от техниците една оценка колко средства ще бъдат необходими там да се направи тази страна? Ама ние като не знаем какъв е проблем, господин Йоцов, каква оценка да направи? Това ще види. Как ще се види? Това се правят ядки, правят се проби, гледат се пластовете и тогава може да се вземе някакво становище. Когато има ерозионен или свлачищен процес. Но не е гледаш локомерно и... Ама не, значи направя това. От там ранна пролет до декември месец е могло да имаме вече някаква яснота какво трябва да се прави там, а не първо да търсиме какво трябва да се прави там. Могло е да се направят тия предварителни действия и да знаем, тук ще трябва толкова пари, тук това на този етап е невъзможно или е възможно. Самия долу опира в къщите, то не е долу. Та вода къде се оттича от този целият дол? От канала отдолу, къде се бира става? Да, какъв е дебита на този канал? Канала фит 300, примерно. Ще бъде отново, да преливаш ли то? Да, ще прелее, нали това да кажа, че то не е... Напълно нормално, то застроил дере през годините да прелива долу. Напълно нормално. Това няма реши проблема. Видяхте с нагрезко, това е напълно нормално да става. Това е едно дере, което опира в къщите. То няма първо... Не, че опира в къщите, а къщите в момента са застроили на дерето. Няма значение. Има значение огромно, как да няма значение? Че дерето отива и опира в къщите.
Как да не е значение, като застрояваш къщи в Не, Белек, как да ние няма? разбираме това нещо. Това не е Какви хора отнесено, нямат, те са незаконни, нали Не така? съм казал такова нещо. Значи някой им е позволил и ние носим отговорност, защо те са застроили там, защо им е позволен и защо имота им намалява с 200 квадратни метра. Нали? Не е ли на всичките нас отговорност? И сега им казвам, извиняйте много, но ние не можем да ви решим проблема по никакъв начин. Да не сте строили там, извинявайте, нали? Друго място не е, но оправите се сами. Някакси не ми се вижда много отговор на мене. Добре, гласувайте решение, което е отговорно, госпожа. Нали, затова ви питаме да си кажете и вашето мнение като администрация. Вие ни казвате ми няма мнение. Нали, едва ли не. Нали, тук не е въпрос, както казваме, да спориме, въпрос е да отговорим на тия хора адекватно, ако чакат от май месец отговор. Аз също съм на мнение, че ако няма обща работа с администрацията, няма как да се случат нещата. Каквото и решение да вземе, няма кмет, който е наказан, че не е изпълнил решение на общински съвет. Добре, ти гласувай решение. Добре, че тук там всеки си носи отговорност. Добре, колеги, и морална и решението. На основание член 21, алинея 1.6, т. 8 и т. 23, алинея 2 от ЗМСМА, във връзка с член 17, алинея 1 и т. 1 и т. 11, общински съвет Берковица възлага на кмет на община Берковица да предприеме спешни мерки за укрепване на свлачите в поземлен имот с идентификатор 03928.510.86 общинска публична собственост, граничещо с поземен имот с индификатор 03928.510.184, собственост на Алеша Кирилов Алексиев, находящ се на улица Рила 11, град Берковица. Второ, на основание член 21 алинея 1, т. 6, т. 8 и т. 23 и алинея 2 от ЗМСМА във връзка с член 17 алинея 1, т. 1 и т. 11 от ЗМСМА с писмо с изходящ номер от 19.11.25 година на кмета на община Берковица. Общински съвет Берковица предлага на кмета на община Берковица да включи в инвестиционната програма за капиталови разходи на община Берковица за 26-та година обект с наименование проектиране и СМР по изграждане на укрепително съоръжение подпорна стена с приблизителна дължина около 50 метра по границата на нереализираната на място част от улица Люля, граничеща с поземен имот с идентификатор 03928.510.184 град Берковица. И трето, на основание член 21 алинея 1, т. 23 и алинея 2 от ЗМСМА във връзка с член 17 алинея 1, т. 1 и т. 11 от ЗМСМА и с писмо номер 191-005-5 до 19.11.25 година на кмета на община Берковица. Общински съвет Берковица предлага на кмета на община Берковица да подаде към Министерството към МРРБ информация за установеното свлачище, като изготви искане за финансиране на укрепването му със средства от държавния бюджет за 26-та година при последваща актуализация на бюджета с цел включване към инвестиционната програма за общински проекти, финансирани от държавния бюджет за 26-та година, в случай, че не бъдат изпратени своевременно надлежните документи с искане за финансиране по реда на раздел 3 на отложно възстановителни работи от правилника за организация и дейността на междуведомствената комисия и възстановяване и подпомагане към Министерски съвет. Това са подготвянето. Колеги, който е съгласен с така предложено предложение, което възражда, моля да го подкрепи. Аз се въздържам. Аз ще се въздържа до петък, но до петък, ако няма друго предложение. Само един за, добре, ти се въздържаш и 5 въздържам. Моята молба е към колегите да помислят върху всичко това, което договорихме по друг начин да си оформим едно предложение. Ние смисъл нека тук там администрация да предлага. Това е нашето предложение. Добре, моята молба към вас, слушайте ме, да помислите върху това, което ние казахме, ако трябва по друг начин да го формулирам. Да, ние ще го подкрепиме. Нека да го предложи администрацията. Ние нямаме експертизата и колкото могли сме се поинтересували, събрали сме информация и предлагаме това. Но няма друго предложение от администрацията, нищо. Нека администрацията е на ход, къде се казва и да се предложи нещо оптимално. Докладна РД 92001151. До Иван. Това относно извършена проверка
за дълготрайност на устойчивост по проект за проектиране и изграждане на компостираща инсталация за разделно събиране зелени и/или биоразградими отпадъци в общините Берковица и Вършец, финансиран по оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Уважаеми господин Кирилов, във връзка с извършена проверка на компостиращата инсталация в периода 28.10.25 година, 29.10.25 година от представителите на ОПОС във връзка с дълготрайност на устойчивостта по проекта за проектиране и изграждане на компостираща инсталация за разделно събиране зелени и/или биоразградими отпадъци в общините Берковица и Вършец, финансиран по оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Изпращаме ви за сведения протокол за резултатите от проверка, отразени в изготвения доклад от проверка на място на приключил проект, финансиран от оперативна програма Околна среда 2014-2020 година. Приложение доклада. Целият доклад е за сведения. Предполагам, че сте се запознали с него. Това е само за сведения. Смятам, че Четах, че доктор Младенов е починал. да. Знам, общински съветник беше ли? Беше, да. Да, беше. Доклада РД 9201165 Православна на кмета на община Берковица. Относно сътресение в неврологично относно вземане на решение за безвъзмездно представяне на дървесина на кухненските блокове селата Котеновци и село Замфирово на домашен социален патронаж град Берковица за приготвяне на храна на потребителите на социалната услуга за сезон 25-26 година. Решение на основание член 21 алинея 1, точка 8 и алинея 2, член 27 алинея 4 и алинея 5 от Закон за местно самоуправление и местна администрация и член 39 от наредбата за реда за придобиване, управление и разпродажба с общинско имущество, Общински съвет Берковица дава съгласие да бъдат представени безвъзмездно налични количества добита дървесина, както следва. За село Котеновци 8 пространствени кубика дърва за оглед и второ за село Замфирово 8 пространствени кубика дърва за оглед. Точка 2. Възлага на кмета на община Берковица да извърши всички правни и фактически действия за изпълнение на решението. Който е съгласен, да гласува. 6 за. Заявление РД9201133 от Георги Георгиев за иска помощ за извършена операция, но тъй като лицето с адрес от Монтана ще го гласуваме. Той не отговаря по тези, но той го гласуваме. А на здравна? На здравната, понеже не отговаря, там е формирано почти, понеже не отговаря на условията за постоянен адрес. Господин няма постоянен адрес на територията на община Берковица, неговия е в Монтана. По наредба, по вашата наредба, член 6, се изисква постоянен адрес на територията на община. Мисъл, в здравна не е минал. Това ще предлагаме ние да отхвърлим, който е съгласен да се откаже да гласува. Той не отговаря по принцип, не би следвало въобще да го гласуваме според мен. А все пак входирани документи гласуваме, че отказваме. Гласуваме, че отказваме за това, че не отказваме. Шестимата отказваме, че не отговаря. Заявление от Венета Милчева Паскова за операция. Господин председател, да имаше изисквания за Ивана. Така, добре, извинявам се. Диагнози. Няма да за диагнозата ще я пропусна. Здравната комисия 400 лева. Прием, предлагаме ние 400 лева, ако сте съгласни. Добре, да. 6 за 400 лева. Заявление D9201136 от Г заявление Г.С. Пак за операция става въпрос. Здравната комисия е взела решение 600 лева.
предлагам ние да се съобразим с решението на това. Сте съгласни? Да. 6 за заявление СД 92001143 от Н.С. За операция за еднократна финансова помощ. Пак също за операция става въпрос. Здравната комисия заела решение за 400 лева, ако сте съгласни. Да. 6 за. ГС е 600. Това е предното. ГС са 600, да. Да, аз подбързам. А сам МС са 400 лева. И сега заявление РД 92001147. Заявление от Б.М. Пак също за става въпрос за операция. Здравната комисия взела 400 лева, предлагаме ние да се съобразим с тяхното решение. Ако сте съгласни 400 лева. Да. 6 за 400 лева. Да, госпожа Тона ще продължи. РД 92001139, която е за предоставяне на земи от Общинския поземлен фонд при установени граници на земеделски имоти, за които е издадено решение на Общинска служба по земеделие за признаване правото на предоставяне на собственост, съществуващи или възстановими стари реални граници. Като проекта на решение е на основание преходните и заключителни разпоредби на Закона за СПЗЗ, Общински съвет Берковица предоставя на наследниците на Тим Чо Николов Джуров по преписка, която е входирана 1992 година, подадено заявление 25 година от адвокат, пълномощничка на Пламен Иванов Габровски и на Общинска служба за земеделие за възстановяване правото на собственост на земи, съществуващи или възстановими стари реални граници в землището на град Берковица с номер 03928 следните имоти. Имот с идентификатор 03928.74.29, който е с площ от 2202 квадратни метра. Трайното предназначение на имота е ливада, в който се намира в местността Круша. Попада върху имот с идентификатор 03928.74.26, което са земи от Общинския поземлен фонд. Втория имот се намира с идентификатор 03928.74.28. Площта на имота от 3500 квадратни метра, начина на трайно ползване е ливада, ново в местността Круша. Третия имот е 03928.74.27. Площта на имота е 4813 квадратни метра, начина на трайно ползване е ливада, местността Круша. И имот с идентификатор 03928.70.17, като площта на имота е 13 304 квадратни метра. Начина на трайно ползване е нива, който се намира отново в местността Круша. Попада върху имоти 03928.70.14 и 03928.70.15, които са земи от Общинския поземлен фонд. Към проекта на решение има мотивирано предложение на Общинска служба по земеделие, има решение на Общинска служба по земеделие и 2 броя скица проекта. Колеги, ако сте съгласни? Да. 6 за. 039-092-00-1156 докладна, която е разпореждане с общински имот. Става въпрос за имот Община Берковица е собственик 03928.516.117 по кадастрална карта и регистри на град Берковица. Намира се в квартал Раковица, улица Нов път, номер 6. Площта на имота е 635 квадратни метра. Трайното предназначение на имота е урбанизирана територия. Има акт за частна общинска собственост, който е вписан в службата по вписване. Има проявен интерес за закупуване на имота от Николай Данчов Симеонов, квартал Раковица, улица Мир, номер 68. Има направена оценка от лицензирания оценител, господин Златков, която възлиза на 8460 лева. Сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност, като знаем, че пазарната оценка не е включен. И с същия имот 03928.516.117 не е включен в годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост.
като съгласно Закона за общинската собственост годишната програма се актуализира. Знаеме през годината и затова като проекти на решение, първото решение е, че Общински съвет Берковица на основание Закона за местното самоуправление и Закона за общинската собственост допълва нашата годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Става въпрос за имот 039-28.516.117, който се намира в квартал Раковица, улица Нов път, номер 6. Площта на имота е 635 квадратни метра, урбанизирана територия, ниско застрояване. Има изготвена пазарна оценка от лицензирания оценител, която, както казахме, е на стойност 8460 лева, без данък добавена стойност. И Общински съвет Берковица на основание Закона за местното самоуправление и местната администрация, Закона за общинската собственост и наредбата за реда за придобиване и управление с имоти общинска собственост дава съгласие за провеждане на публичен търг с явно наддаване за продажба на горецитирания имот. Началната тръжна цена на имота е 8460 лева. Сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност и възлага на кмета на общината да организира провеждането на търга и да сключи договор за неговата продажба. Който е съгласен, колеги? 4 за. РД 92001157 отново е разпореждане с общински имот. Става въпрос за имот. Нали 6 на 4? Не всичките гласуваме. Да, 6. Всичките гласуваме. 6 човека. Става въпрос за имот с идентификатор 07510.31.98 по кадастрална карта и регистри на село Бързия. Начина на трайно ползване на територията е урбанизирана. Село Бързия, площта на имот е 541 квадратни метра. Има акт за частна общинска собственост, който е вписан в службата по вписвания. Има проявен интерес за закупуване на имота от Ангелина Димитрова Зарчева, село Бързия, улица Липа. Има изготвена пазарна оценка от лицензирания оценител, която възлиза на 4340 лева. Сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност, като в пазарната оценка не е включена. Този имот 07510.31.98 не е включен в нашата програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за тази година. Като проекти на решение на основание Закона за местното самоуправление, местната администрация, Закона за общинската собственост, Общински съвет Берковица допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, а именно 7510.31.98, който е в село Бързия, 541 квадратни метра, урбанизирана територия. Има изготвена пазарна оценка от лицензирания оценител, която възлиза на 4340 лева. И на основание Закона за местното самоуправление, местната администрация, Закона за общинската собственост и нашата наредба за реда придобиване и управление с имоти общинска собственост, Общински съвет Берковица дава съгласие за провеждане на публичен търг с явно наддаване на горецитирания имот. Село Бързия, площта му е 541 квадратни метра, урбанизирана територия, начална тръжна цена в размер на 4340 лева. Сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност и възлагаме на кмета да организира провеждането на търга и да сключи договор за неговата продажба. Колеги, сте съгласни? Господин Доцов? 4 за. 6 за. 6 за. РД 92001158 отново разпореждане с общински имот. Става въпрос за имот с идентификатор 07510.31.230 по кадастрална карта и регистри на село Бързия. Той е в село Бързия имота, площта му е 464 квадратни метра, урбанизирана територия. Начинът на трайно ползване е ниско застрояване. Има акт за частна общинска собственост, който е отписан в службата по вписвания. Има проявен интерес от Петър Александров Митров, който живее в село Бързия, улица Петроганска. Има изготвена пазарна оценка от лицензирания оценител, която възлиза на 3930 лева. Сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност. Знаем, че в пазарната оценка не е включен. И с този имот 0751031.230 ни уведомява, че не е включен в нашата програма
за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2025 година. Като проекти на решение на основание Закона за местното самоуправление и местната администрация, Закона за общинската собственост, допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, е именно 075-10.31.230 по кадастрална карта и регистър на село Бързия. Площта на имота е 464 квадратни метра, урбанизирана територия. Има изготвена пазарна оценка на имота, която е начална тръжна цена 3930 лева. И на основание Закона за местното самоуправление, Закона за общинската собственост и наредбата за реда придобиване и управление с имоти общинска собственост, общинско имущество, Общински съвет Берковица дава съгласие имот 075-10.31.230 по кадастрална карта и регистър на град на село Бързия. Ниско застрояване, 464 квадратни метра, начална тръжна цена 3930 за провеждане на публичен търг с явно наддаване. И сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност и възлагаме на кмета да организира провеждането на търга и да сключи договор за неговата продажба. Колеги, ако сте съгласни? 6 за. РД 92001159 отново разпореждане с общински имот. Става въпрос за УПИ-7 в квартал 19А по регулационния план на село Комарево, община Берковица. Имотът е актуван с акт за частна общинска собственост от тази година. Има проявен интерес за закупуване на имота от Мариана Илиева Потакова от град Берковица, блок Мечта. Има изготвена пазарна оценка на имота, която възлиза на 6320 лева. Сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност, като знаем, че пазарната оценка не е включен. Урегулирания поземлен имот 7 в квартал 19А по регулационния план на село Комарево не е включен в нашата годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост. Затова като проекти на решение, първото, което е предложено, Общински съвет Берковица на основание Закона за местното самоуправление, Закона за общинската собственост, допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, а именно с урегулиран поземлен имот 7, квартал 19А по регулационния план на село Комарево, община Берковица. Като втори точка от проекта на решение, съгласно наредбата за реда придобиване и управление с имоти общинска собственост, има изготвена пазарна оценка от лицензиран оценител, която възлиза на 6320 лева. И на основание Закона за местното самоуправление и местната администрация, Закона за общинската собственост и нашата наредба, Общински съвет Берковица дава съгласие за провеждане на публичен търг с явно наддаване за продажба на урегулиран поземлен имот 7, квартал 19А по регулационния план на село Комарево, община Берковица, като началната тръжна цена на имота е 6320 лева. Сделката подлежи на облагане с данък добавена стойност и възлага на кмета на общината да организира провеждането на търга и да сключи договор за неговата продажба. Колеги, ако сте съгласни? 4 за. 4-6 за. Колко квадрата та парцела? 810. Чакай. Половината 880. не е къщата Радова, другата половина Бария. 880. РД 92001160, който е разпореждане с общински имот. Става въпрос за имот с идентификатор 039.28.222.431 по кадастрална карта и регистри на град Берковица. В местността Кюпа площта на имота е 2581 квадратни метра. Трайното предназначение на имота е земеделска, изоставен от трайно насъждение. Има съставен акт за частна общинска собственост, който е вписан в службата по вписвания. Има проявен интерес от Китан Каменов Митов от град Берковица, улица Сливница. Съгласно Закона за общинската собственост има изготвена пазарна оценка от лицензирания оценител, която възлиза на 4500 лева. Сделката не подлежи на облагане с данък добавена стойност и пазарната оценка той не е включен. Имот с
идентификатор 03928.222.431 не е включен в нашата годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за тази година. Като проекти на решение на основание Закона за местното самоуправление, Закона за общинската собственост, Общински съвет Берковица допълва годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост с имот 03928.222.431, който се намира в град Берковица, местността Кюпа, площа е 2581 квадратни метра, земеделска земя, начина на трайно ползване и изоставено трайно насаждение. Изготвената пазарна оценка от лицензирания оценител е с начална тръжна цена в размер на 4500 лева и на основание Закона за местното самоуправление, Закона за общинската собственост, наредбата за реда придобиване и управление с имоти. Общински съвет Берковица, Общински съвет дава съгласие за провеждане на публичен търг с явно надаване на имот 03928.222.431 град Берковица, местността Кюпа, площа 2581 квадратни метра, земеделска земя и изоставено трайно насаждение с начална тръжна цена в размер на 4500 лева. Сделката не подлежи на облагане с данък добавена стойност и възлага на кмета на общината да организира провеждането на търга и да сключи договор за неговата продажба. Ако сме съгласни, 6 за. РД 92001161, която е разпореждана с общински имот, става въпрос за имот с идентификатор 03928.222.432, който се намира в град Берковица, местността Кюпа, площа на имота е 969 квадратни метра. Трайното предназначение на територията е земеделска, лозе, земя при неполивни условия. Има акт, който е вписан за частна общинска собственост от службата в вписвания. Има проявен интерес от Китан Каменов Митов, който живее в град Берковица. Има изготвена пазарна оценка от лицензирания оценител, която възлиза на 1700 лева. Сделката не подлежи на облагане с данък добавена стойност, пазарната оценка не е включен. И с този имот 03928.222.432 разбираме, че той не е включен в нашата програма, годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2025 година, като проекти на решение на основание Закона за местното самоуправление, Закона за общинската собственост. Допълваме годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост с имот 03928.222.432, който се намира в град Берковица, местността Кюпа, площа на имота е 969 квадратни метра, земеделска земя, лозе. Има изготвена пазарна оценка от лицензирания оценител, която е с начална тръжна цена в размер на 1700 лева. И на основание Закона за местното самоуправление и местната администрация, наредбата за реда и придобиване, Общински съвет Берковица дава съгласие за провеждане на публичен търг с явно надаване на имот 03928.222.432, който е Берковица, местността Кюпа, 969 квадратни метра, земеделска земя, лозе, с начална тръжна цена в размер на 1700 лева. Сделката не подлежи на облагане с данък добавена стойност и възлагаме на кмета на общината да организира провеждането на търга и да изключи договор за неговата продажба. Сте съгласни, колеги? Да. 6 за. И последната докладна, така мисля, че да, РД 92001162, която е разпореждана с общински имот, поземен имот с идентификатор 03928.213.207 по кадастрална карта и регистрирана град Берковица. Местността Каменния мост, площа на имота от 370 квадратни метра, трайното предназначение на територията е земеделска ливада. Има акт за частна общинска собственост, който е вписан в службата в вписвания. Има проявен интерес от Теодора Младенова Тончева от град София.
Съгласно Закона за общинската собственост, разпореждането с общински имоти се извършва на база пазарна оценка, която е изготвена от лицензирания оценител и възлиза на 1000 лева. Сделката не подлежи на облагане с данък добавена стойност, пазарната оценка не е включен. И с имот 03928.213.207 разбираме, че не е включен в нашата годишна програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост за 2025 година. Като проекти на решение на основание Закона за местното самоуправление и местната администрация, Закона за общинската собственост, допълваме годишната програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост, а именно с имот 03928.213.207, който се намира в град Берковица, местността Каменния мост, площава 370 квадратни метра, земеделска земя, ливада. Общински съвет Берковица приема изготвената пазарна оценка от лицензирания оценител, която възлиза на начална тръжна в размер на 1000 лева и съгласно Закона за местното самоуправление, Закона за общинската собственост и наредбата за реда и придобиване и управление с имоти и общинска собственост, Общински съвет Берковица дава съгласие за провеждане на публичен търг с явно наддаване на имот 03928.213.207, който се намира в град Берковица, местността Каменния мост, 370 квадратни метра, земеделска земя, ливада, с начална тръжна цена в размер на 1000 лева. Сделката не подлежи на облагане с данък добавена стойност. И като четвърта точка от проекта на решение възлагаме на кмета да организира провеждането на търга и да изключи договор за неговата продажба. Ако сме съгласни, 6 за. Колеги, благодаря ви.